прочета, но ми стана интересен. Да направя една вметка. Знаете за нашето издателство Отвъд кориците, знаете какво правим. Знаете, че издаваме автори, които не са комерциални, които ние считаме, че творят различно и точно това ги прави необикновени. Нашето издателство вече издаде 3 такива автора, освен дебюта на Денис Олегов, втората книга беше моята, стихосбирка, третата на София Милева. Сега чакаме 4-та книга в издателството, то вече е в печатницата, книгата. Всеки момент ще излезе стихосбирката на Петър Канев. И 5-та книга очакваме да е на Димитра Канева, неговата дъщеря. Тя пише много различно и много сериозно. И сега изведнъж на вечерта на хумора тя иска да се прочете неща. И много ми е интересно какво точно ще прочете Димитра, така че я каня на сцената. Заповядам. Благодаря, здравейте. Ами да, както каза Димитър, аз по принцип не пиша хумористични неща и затова изрових едно нещо, което не е художествена измислица, а е описание на първата ми работа, която съзнах, че е била преди 9 години. От 9 години съм на пазара на труда, което, да, това осъзнаване не ме кара да се чувствам особено добре, но да. Така. Един месец, който ми се стори по-дълъг и от 3 месеца, работих като продавач-консултант. Защо в днешно време кръщават нещата с толкова смехотворно престижни имена? На щанд за парфюми пред Кауфланд. През по-голямата част от времето преживяването беше пълен застой и умора, през малък процент от времето беше екшън, когато не ми излизаха вярно сметките, когато търчах, защото закъснявах или защото трябваше да развалям пари и когато си фантазирах с други животи и светове. И през останалото време беше не абсурд, ами направо абсурд. Не мога да кажа, че съм придобила особен опит в продаването, нито че съм започнала да се разсейвам по-малко или да смятам по-добре. Между другото, само да вметна, че вече 9 години по-късно с други подобни работи с продаване, това все още е така. Все още не мога да смятам. Но за сметка на това със сигурност научих повече за хората. За нереално, невероятно 1 на милион добрите хора, колежката ми, която ми прости какво ли не ме прие в цялата ми издънченска същност, за неоснователно грубите хора, поне половината клиенти, и за уникатите на човешкия вид. Проведох немалко абсурдни разговори с нареченият от мен дядката Айнщайн, с Айнщайнова коса, който ми разказваше вицове и истории от живота си, с дъртофелниците педофили, които ми правеха високоморални, изобщо не цинични и изключително естетични намици. И с чисто странните старци. Ето няколко примера. Чисто странен старец. Извинете, имате ли парфюм, който мирише на църква? Разбирате ли ме? На тамян ли имате предвид? Не, на старо. Знаете ли поне част от името му, иначе не знам как да ви помогна? Не, един човек в трамвая се беше напръскал, но щеше да е нахално да го питам как се казва парфюма му, нали? Не знам на вас дали ви е смешно, на мен пак ми стана смешно. Дъртофелник педофил. Госпожице, аз няма да си купя от вас и да ви дам пари, но ще ви дам нещо много по-ценно. Ще ви кажа, кое е единственото село в Европейския съюз без гробище. Кое? Красно село. Това е квартал. Това е квартал. В момента се намираме в него. Село е. Аз живея в него цял живот и няма гробище. Трябва да ползваме централното Софийско. Защото е квартал на София. Вижте какво, аз съм на цели 67 години, а вие сте само на 16, на 18 съм. Много сте млада, аз знам по-добре от вас. Усмихна ми се мръснишки и тръгна да влиза в Кауфланд, но на вратата се обърна. Виждам ви в еротичен сън с привкус на... Последното си го промърмори и не се чу. Какво? Гледах го ужасено, погносено, скандализирано и така нататък. Много хубаво момиче сте, усмихна ми се още по-мръснишки и си отиде. Леко се надявах да я подяволите. Циничен чичка педофил. Не само парфюмите ще взема, но и теб ще взема.
Усмихна ми се, а очите му плуваха в кървясалото си пиянство. Направих се, че не съм го чула и му опаковах парфюмите. Обещай ми, че няма да се жениш. Бракът е най-голямата грешка, която можеш да направиш. Обещай ми, моля ти се. Още съм млада. Казах колкото да кажа нещо и да ми се маха от главата. Не ми се спореше, защото вече беше късно и бях доста изморена след училище, продаване и учене помежду другото. Така е, но като пораснеш, ще се върна да те взема. Прехапах си езика, буквално, едвам сдържах напиращия да излезе стаен феминистки гняв. Казах само довиждане, приятен ден. Обикновено не лъжа, но това беше една блестяща от мръсотия лъжа. Последните думи на дядката Айнщайн след края на всеки ден. Слушай майка си, казваше ококорил сините си очи. Много е важно да слушаш мама, нали знаеш? И е хубаво, сега като се прибереш, да й кажеш да ти сипе една чашка вино. Нищо друго не пи, но по една чашка вино всяка вечер е полезна. Да зачервиш бузи, да се развеселиш, да си здрава. Мъдростта на този човек ми липсва. Благодаря.